Сега започваме с здравната тема. 42% на ръст на COVID случаите у нас. За разпространението на заболеваемостта и респираторните вируси през есента говорим с професор Ива Христова. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте, добро утро. Дайте да започнем с COVID. 42% ръст, много ли е, малко ли е, от каква база тръгваме? Сега в последните седмици наблюдаваме непрекъснато повишаване на броя заболели от COVID. Като при предишните седмици това се касаеше за 5 до 10% и сега за първи път имаме така по-високо от тези проценти. Всъщност имахме 220 случая 33-та седмица, последната 34-та, която свърши в неделя, имаме 320 случая. Така че това е сериозен ръст. Но ние тръгваме от много ниско ниво на разпространение. На практика от единични случаи, така че да, заболеваемостта се покачва, но все още тя е много, много, много ниска. Дайте да успокоим хората. Не сме на ниво, в което да предстоят нови затваряния, нови локдауни. Това, което живяхме 2020-2021. Значи, когато се гледа кривата на заболеваемостта изобщо за последните 3 години, предвид онези огромни пикове, които имахме, сегашните не могат да се наръкат и пикчета, те са просто около нулата, едва-едва е повишено. Тоест, ние имаме едно много ниско ниво на заболяемост, което обаче прогресивно расте. И е хубаво да се обръща внимание и все пак всеки лично да вземе мерки. Което означава така да се ограничат по възможност на онези така контактувания с не до там здрави лица. И второ, особено за така рисковите контингенти, тук става дума за по-възрастните лица, да се предприеме вакцинация. Защото огромен пик няма да наблюдаваме, но достатъчно ще имаме известно повишение. И онези хора, които са с хронични заболявания, белодробни, сърдечни, бъбречни, онези, които са с карциноми, онези, които са на цитостатична терапия, те са много, много податливи. И едно вакциниране ще им спести много главоболие. Като говорим за вакцинация, имаме ли данни колко души в страната вече са напълно вакцинирани, т.е. минали са два курса на вакцинация? Два курса на вакцинация са минали, зависи как се изчисляват, но близо така една трета, една четвърт от хората. Сега, хубаво е, че новите вакцини вече включват и тези новите варианти. Те са комбинирани срещу така изходни и срещу новите варианти. Но да имаме предвид, че не е само COVID. Имаме един букет респираторни вируси и така едно разумно поведение ще ни предпази и от целия този букет. Къде можем да се вакцинираме? В момента знаем, че по време на големите пикове имаше разположени мобилни центрове навсякъде из страната. В момента къде може да отиде един човек, за да си постави вакцина? Със сигурност навсякъде в регионалните здравни инспекции. Не само, че има специализиран кабинет с опитни лекари, които правят и консултация, и здравна, и така обясняват за вакцината, но винаги могат да дадат и справка къде още може да се направи вакцина. Има ли достатъчен брой вакцини? Не говоря за COVID. В момента говоря за сезонния грип, за грип през зимата, за друг тип такъв респираторни заболявания. Знаем, че понякога се създават проблеми с наличността. Сега за COVID има достатъчно, а за грип още е много рано. За грип ваксините така обичайно започват да се така появяват към края на септември. Защото грипната вълна никога не е била преди ноември-декември дори. Вчера Министерството на здравеопазването обяви, че осигурява 370 000 ваксини за възрастни хора над 65 години. Забелязва ли се, как да кажа, отношение на възрастните хора към здравето им по отношение на разговора, който водим в момента? Да, да. Категорично. Има ли такава култура? Категорично. Вече? Значи, първо, имаме национална програма за превенция на грип, въз основа на която всъщност безплатно се предоставят ваксини. И да, последната година имаше много, много засилен интерес, до степен, че буквално не стигнаха ваксините накрая заради повишения интерес. Така че програмата продължава и очакваме този интерес да се задържи, така че поне лицата над 65 години да бъдат така предпазени, тъй като при тях са осложненията. Какво е положението с децата? Знам, че те сега се връщат в детските градини, връщат се в училищата. Има ли нужда да се вакцинират деца, да речем, под 10 до 10-12 години? Сега, за децата все още
двете шарки, варицела и скарлатина, са доминиращи, с намаляващи, така, намалява заболеваемостта всяка седмица, но все още така заболеваемостта е значително по-висока от същия период през миналата година. Освен тях, имаме всъщност в референтната лаборатория в Националния център, доказваме аденовируси, риновируси, парагрипни вируси. Специално за аденовируса искам да кажа, че е с дълъг инкубационен период, така за разлика от повечето респираторни вируси, които имат 2-3 дни, тук става дума за 7, дори 10 дни дълга инкубация. И характерно... Аз много не... Обяснете това е времето от заразяването до проявата на симптомите. Каква е разликата между двата вида вируси? Повечето респираторни много бързо, просто след 2-3 дни, много бързо се появяват симптомите. Докато тук доста, доста по-бавно и доста по-така трудно си отиват. И е характерно с засягането много често на очите. Конюктивит или друго възпаление в очите, заедно с симптомите от горните дихателни пътища. За какво се дължи това повишаване на заболеваемостта? Очевидно трудно за мен дума тази сутрин. През тези първи седмици, първи месеци на есента. Наблюдаваме го всяка година. Всяка година го наблюдаваме. Да кажем какво могат да направят хората, така че да се предпазят. Всяка година го наблюдаваме и то е така един микс от няколко фактора, но основно са засилените контакти. В крайна сметка това са заболявания, които се предават с пръски, при приговор, при кашляне. Така че когато децата са така при баба, дядо на село, на природа, те са защитени. Сега, когато отново се прибират, когато тръгват на детска градина, ясла, училище и прочее, контактите между тях са засилени и шанса да се предаде вируса е по-голям. Когато говорим за задължителните ваксини, които трябва да се поставят на деца, забелязва ли се промяна в отношението на родителите? Знам, че доста дълго време имахме един проблем, който не знам до каква степен е масов, но имаше случаи, дори в които родителите изваждат фалшиви бележки за децата, че са вакцинирани, за да могат да бъдат приети в детска градина. Продължава ли да има такъв проблем, който очевидно създава проблем на цялото ни общество, или по-скоро вече виждаме една маса в вакцинация от страна на родителите към децата? Сега, по въпроса за фалшивите бележки, аз не мога да коментирам и едва ли някой знае техния дял, но това, което виждам е, че след като спаднаха така драстично нивата на вакцинираните деца през COVID-пандемията, сега има възстановяване на интереса, възстановяване на нивата на вакциниране и това е особено важно за морбили. Защото морбилният вирус е силно, силно вирулентен, много контагиозен, т.е. едно дете може да зарази страшно много деца наоколо. Така че тук е много важно имунизационното покритие да е много, много високо. И затова Световната здравна организация предупреди, че заради спадналите нива на вакциниране срещу морбили, макар сега да имаме единични случаи само, може да се очаква голяма вълна. Какви са вашите съвети най-вече към възрастните хора в този период и към децата, т.е. групите, които са най-податливи на такива бързи респираторни вируси, разбира се и към хората с хронични заболявания? Сега, за хората с хронични заболявания най-добре е да се вакцинират за това, за което може. Т.е. за COVID и за грип задължително, защото там са тежките осложнения. Децата също. Тези вакцини, които са в задължителната календарна програма, те за това са задължителни, защото са тежки, сериозни, силно контагиозни и с широко разпространение. Така че от една страна е вакцинирането, от друга страна е поддържане на имунитета в изправност, защото имунитет е този, който ще ни защити. И от трета страна вече, знаейки как се предава вируса, все пак внимание, така, предпазване до там, докъдето е възможно. Дистанцията, хигиената на ръцете и така. Последно, знаете за едно изследване на активни потребители за замърсяването по Българското Черноморие и възможността да се заразим с Ешерихия коли. Аз знам, че вие едва ли имате данни за чистотата на морето в момента, но каква е опасността от такава зараза?
Аз мисля, че тук се преекспонира едно проучване, за което преди да се повтори заедно с официалните органи на властта, каквито са специалистите в регионалната здравна инспекция, не трябва да се приема на доверие. Всяко едно научно изследване трябва да може да се повтори и да се получат същите резултати. Така че аз искам да го видя, тъй като напълно вярвам на специалистите, които са авторизирани, които са проверявани, аудитирани многократно и са доказали своя професионализъм. Вярвам на техните данни, че всъщност няма проблем по нашето Черноморие и така аз също се възползвам неколкократно това лято от него. Добре, много ви благодаря. Директорът на Националния център по заразни и паразитни болести, професор Ива Христова, ни беше на гости. Говорихме си за повишената заболеваемост от COVID в началото на есенния сезон и края на лятото, както и на другите респираторни заболявания. Знаете, че е така, внимавайте, мийте ръце, внимавайте като говорите с хора, които изглеждат болни, за да нямаме проблеми след това.